Добър вечер, хора! Сега ще ви покажа моите бележки на Слендърмен. Графиката е черно-бял, защото така реши. Тази, но. Това е последната. Help me, идея нямам коя е. Away swatches, no ice. This is my best friend. Не я забравете. Не, тя не е от игрите, но иначе в някоя игра си има така. Follows. Слендърмен е в гората. Don't look, all it takes you. Leave me alone. It can't run. Това са бележките на Слендърмен. Може да има повече, но не ми е все едно. Сега довиждане и лека нощ.